General, чуваме ли се? Фонтан, Георгиев. А, добре, генерале, чуваме ли се? Тук съм. Колко става? Тук в това район, направо луда работа. Да, да, и направо докато дойда от Лондон, тук ги конфискувах пари и всичко. И общо взето от начало имам някъде към 2000 долара. И... 2000 има ли? Ами 1600 някъде останах. Че е добре, че един съвестен гражданин тук ми даде телефон, навигация и се поуправиха нещата. Даде един бин под тази предрайонното. Ами... Ти оправи ли всички неща или да изчакаме малко? Абсолютно всичко е оправено и готово. Само да, да проверя за всеки случай. Почва. Добре, здравейте, да приятели, започва мода е перфектна. Най-хубавия стрим. Била е лондонската мода, била е. Благодаря, благодаря. А готова ли? Да, всичко върви. Така. Така, господин Борисов, на къде? Лична охрана съм ви. Наед съм от вас. Между другото си чувам гласа. Намали ли малко? Бягай малко да видим. Да оправим нещата. Не знам защо. А, сега не, не, не. Явно... Така е добре. Ами... Не, много, но няма значение. Е, това е моята кола тука, между другото. Ако искаш да се качим малко, да... Дали? Ето кафлява. Имаме ли някаква работа? Не, направо... Хора, лична охрана са на Бойко Борисов, между другото. Стани, идем да те запознаеш с главния секретар де Ла Вега. Ами добре, аз съм готов. Но не знам дали какво става в РПУ, защото бяха взели за заложник и си видях преди малко някакви с автомати с... Няма здраве. Дай ми само една... Дай ми само 30 секунди да видя нещо. Давай. Приятели, надявам се да забавлявате, започва... Абе, ела не знам да ми е... Средата на улица. Да, да, прав си. Али да. Ти от Лондон, от лондонската мисия, и агент Георгиев. Симеон Георгиев. Да, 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 със си е, ей, бач, със всичко. Да е близо, бач. Мале, те сега всичките се оплашат, като им видят Борисов с лична охрана. Обаче, чуваш ли? Чуваш ли? Да, чувам те идеално. Не дай върви пред мен. Следи ти само, че била да спойди. Ама че ако може и не. На къде? Какво ще ги правим? Дай гледам това. Някакво напрежение усещам тук. Здравейте, момчета, какво се случва? В този нагледно уж спокоен град. Не, не, тръпете се от това. На мен ли говорите, господине? Да, дяло и на два от тръпете. Информация за него. А, трябва да отцепим района, или? Ми, не е хубаво да се. Добре, благодаря. Ай, на кой е това ламбо, бе? Никой не ти казва какво се случва, бе? Да, да, те направо ни казват да са... Да... Те са отцепили района заради тази ситуация, която е станала. На кой е това ламборджини, бе? Много, много добре. Това не е ламборджини.
Какво е? Това е от новите ламбота. Трябва да го имам кметката, го оставя. Къде казахи е твоята кола? Там в улицата е лако, искаш. Да отим до главен да вземем някаква нова. Тук са лимузини, брат. Ех, е, тук това са на полицаите колите. Или на полицаите, или не. Местото е далеч. Ела назад. Ай, ей, къде отиде? Чакай, че за секунди ти отървах от... не бе! Глазба, бе. А, нищо, нищо, щом се чуваме, това е добре. Нищо, нищо, щом се чуваме, това е добре. Нещо, проблемче. Дай да видим, ти вържим някакия работа. Бегите през полицията се занимават, бръста. Така е, ама ние нали търсим... кмета. Не пиеме тогава до кметното. Трябва да намерим обаче някакъв... каруто. Айде ли? А по телевизията, като съм ви гледал, ми се виждахте... Приятели, как сте вие? Забавлявате ли сте? Чакайте, че аз съм концентриран. Надявам се да се ме чувате, да ме виждате добре. И да вие. Забелязва ли как се обиш? Айде ли? А по телевизията, като съм... Мале, много викам. Става роговата била на Коля. Не знам, на един човек май дет иска кандидатство за кмет. Ама нещо неадекватен ми изглежда. Да не е кмета. Чакай да зона на роговата да била глазба. Днеска и фанах там един разговор. Хора, колкото и в реалния живот да не харесваме Борисов и тук просто му станах лично охрана, нямаше как. Гард от лондонската мифия направо пристигнал. Виждате, става ми жега. Пишете, шервайте лайфа и да се забавляваме, защото първо започва всичко. Розовия го няма, а? Сега ще звънна на едно пенсии да ни вземе. Оп, сори. Ало, чуваме ли? Ще звъним от такси. Ти на работа ли? Ох, майко. О, той е на разпит. Окей, е. Чек, чек, смисъл. Мадеж е бил на разпит полиция. И става тя, когато... Чух. Те сега ще ги разпитват всичките. Аз няма хора за свидетел, нищо съм видял достатъчно. Еди, той се... Нищо не си видял. Пиши ми на лично, Венислава, мога да ти дам хубав съвет. Гледа да е I7 като цяло. Не знам, аз тук гледам да ти запиша номер. На кой? Моя номер? Да.
Дяга да видя звъна на случайно бъде. Как се слагат хире, бе? Яви се... Сега ти звъна. Нагласаме телефонните хора. Те го ми звъни, аз... Ти чуваш ли? Ами не, чапичка поставя. Не да ви запинал направо. Бая далеч, ще викна такси. Окей. Да видим какво се случва. Ако не намерим никой в месец, да се тежим милион, да малко да поработим. Да, да, и на мен ми се изкарват някакви пари. И такситата не отговарят. Че искам да си взема една G-класа по-нататък. Да я взем. Деко аз мисля направо един шатър да взема. Всъщност аз имам пенсии колко казах има. Ще да идем до банката да видим. И аз да я видя банката, чекай. Като тук имам 250 кеш. А, тя банката е там, я че да отида и аз да си погледна парите. Хора, кажете нещо, какво ще кажете за ролплея с Борисов. Знам, че повечето не сте му фенове, но тук просто се нуждава от лична охрана, защото го обираха няколко пъти. А тук се, той се е променил. Охо... 2000 в мене. 2100 съм аз, много добре. Колко? 2100. 8000. Имаме точно за един пистолет. Дяга е малко. Това го бъвлед там е наказан за ти. Ела да поговорим с него, да го видим. Какво да говорим? Да видим за какво го и дават на обществено полезен труд. Одобряваш ли го? Той гледа. Той избяга като ни вие. Виждай за моя деза ми. Не е много приятно да... Има тези полезни труд и някои да са бъркам в работа. Аз ви да няма... Тяло да боли, че е върда. Разпитам го. Това го разпитам. Добре. Една кола трябва да намерим. Дай да видим горе в гараж. Да, да, дай да отидем до... до главен. А ето го главен, ето ги. Е, тук е този долу двойката. Ела, ела да влезем от тук, ела да влезем от тук.
Ето, голф тук е запален, ама ако искаш да влезем от тук. Не, не, он да има се. Вижте, арвен. Кво викаш? Да види, че арвена да види. Чакай, чакай, се ще погледна. Ех, запалих я, бе. Качвай се, колана, откъде се слагаш обаче? От К. Бутончик К. Да, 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 да. Благодаря. На къде сме? Давай към кмет, пакарай по правилата. Да, да, въпросът е, че... Айде по-бързо, ти може да... Дай ми локация, че... Кметството, знаеш ли къде е? Не, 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 ако може, една локация ми дадеш. Момент. Приятели, как сте? Никакви виняваме. Тук какъв хубав ролът е, да? А, да, благодаря. Карай по правилата. Добре, добре. Минава извън Гарден. А, тук бе да си искам. Боже, ние спухахме гума. Да, да. При някъде дяв. Боже, боже, боже. При някъде дяв му. Не, не, ще се върна пак на гаража, между другото. Не, де бе. Не, де да караш с пукано. Пред ясно замахаме тази. Ма, какво направихме, хора? Ах, трябва да си махна колана, добре. Нещо. Не, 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 той е точка, дед си мислиш, това е друг. Това е истинския Бойко Борисов. Абе, без да си искам, опуснах кормилото. Тук чух някакъв глас. Нашепни ни да направи, как за тази работа? Чуваш ли? Да, да, аз не чувам. Аз говоря, а нашепна. Аз си предлагам да ходим да побачкаме нещо, ако може да се изкарват някакви пари. Да, да, да. Отивам. А кола да отидем да вземем още една. Дай малко да погледна. Аз не знаех, че така може да се спука гума толкова бързо. Може. Особено на кола без пари. Да, да. Добре, на къде ходим? Чакай малко по-друга. Добре си, добре си, няма нужда. Това е от гъх. Добро? Гъ. От Г и само ги сменеш. Как да ти е? Шепнени или говорени? Thank you very much. А, моля, моля. Може да е набита. Добре, да отидем вземем една кола и да ходим по работа. Да, да.
Трябва да видим. Книжка има, няма да видим. Трябва да видим да изкараш поне една книжка, ще и до камион. Ами дай тогава да отидем до Репелти предлагам. Или чакай, аз да изкарам за камион, защото ти трябва да плащаш стрима. Тошко, споделя да стрима. Правим повече пари, тогава. Чакай да видим, бе. Мой в местното да е кмета. Тошко, споделя да стрима, бати. Какво викаш да отидем до кмета? Да, да. То аз гледам, че не е близ. Ами ако не е тука? Би трябвало да е близо. Без тия размери ги вреда. Ехе. Мале колко бързо се покакваме, приятели, направо не е истина. Не, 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 просто се бях замислил. На къде сме? Дай да отим за кола. Чакай да идем на кмет. Там да запишем миньорчета. Като меню... Като миньор ли ще изкараме най-много пари? И там може да западне всичко. Диаманти, диаманти... Разбира. Ден се маркираме по едно време. Виждам го пак. Тя да видим дали сме на правната позиция. Ти обаче в този град бая се разхождаш, иначе си свикнал само с колата. Го да правим. Те някога трябва да станем за ризо. Добре да живе, не някога аз да ризо. Чакай, чакай да си починем малко, че нещо нямам сила. Като няма кола е така, приятели. Тук се купуват колите. Борисов, близко ли сме? На кое копче ти се говори? На Н. Аз съм ти го направил на какамичка. Пали кметството. А добре, чакай малко сега, чакай малко сега. Ами за работата, кой точно ще има отговорността да ни плаща? За коя работа? Къде ще почне? Еми, тя идва автоматично. Отиваме в кметството, търсим кмета, гледайте всякакъв херая ти. С Борисов отиваме с кметството да търсим кмета.
А как гледам май го нямахме, само секретаря тук. Тук ли си? Тук натиснеш бутонче по рецепцията и запишеш на диска. Е, тук на рецепцията и човекът те записва меню. Окей? А, чакай сега. Свърши ли я работа или не? Да, миньоров. Окей. Свали се бават най-много мангизи? Да, тук има диаманти, общо взето. На един курс някъде под 400. Ние сме два малки. Сега трябва да им на заблекаване. Много добре, аз предлагам да отидем и по-нататък да се видим с някакви хора, да обясним само кои сме. Нека да свържим. Те сега имат достатък на друга работа, ни име до нас. Прав си. Знаеш ли къде далече трябва да идем? Къде далече? Много далече трябва да идем. А всъщност сега нашата работа, знаем това. Смете така или не си, да го намерим по едно време, да наблюдаваме на работата, проблеми, няма ли проблеми? Боже господи, умрях за храна. Сега ще чакаме линейка. Умрях за храна. Боже господи. Умря от глад ли е? Да. Чуваш ли ма? Абе, нали ти казах да я дежа? Боже господи, много направо мрях от глад. Мале, мрех от глад. Майко. Боже господи, докато се усета... Да трябва да дойдат някакви меди. Дано. Викнах ги. Трябва. Как ще умрат гладови хора, баче тъпото? Има ли пари в кеш, тебе? Да, 400 има. 250. Да, може после да ги платиш. А лекаря? А какви пари трябва да се плаща? Чага, не разваляй ролта, усти мъртви. Да. Аре, няма ли меди? Чакаме ли нейка, приятели? Да, пром, аз мога да ти дам нещо да дадеш. Да видим да ви стане. Пробвай, ако можеш. Хора, играем лична охрана на Бойко Борисов. А, трябва да стане. Но умрях от глад. Просто докато се усете и... Или и водата. Не. Медик трябва да бъде. Да, ма защо ги няма 3 минути вече? Трябва да там много да. Тя е звънна телефона. Да, звъни ако можеш на спешна помощ, че. То принцип е... Умрях от глаз, бе, хора. Моли такова нещо, бе. Сега вече кървам много лошо. Виждам.
Дай да кажа да има видео. За нея, ако можеш на медиците да идвате. Идва да се надяваме, че тая ли нещо е за теб. Чакай, видим се еще. Баги, роя, как не море, стига хора. Сори, хора, че... че така стана просто на... Не се съобразих, сега ще трябва да чакате, но за съжаление. Не знам и как е да се взема на гръб да, да закарам. А, разбирам. Нищо, ма поне ако мога звъниш на, на медик. Ти им пращай сигнал, са жив, са син жив. Да, да, аз пратих един вече. Добър ден. Добър ден. Младежа припадна от гладко за медик. О, майко. Да, трябва да извикате медик. Ами, тук е подобни, ама явно няма медик. Да го закараме от гладко. Той е някакъв шериф. Хора. И ако искате, подайте и вие сигнал и дано да дойдат. Я ще пробвам. Пробайте, да. Ако не, намерете някакво и го закарайте. Майка, как мога да не се съобразя, бати аматьорската работа. Как мога да ги гледам тия работи. Хора, прощайте. Да, да, дай там на, на спешни повиквания, гледам, че си гледаш телефон. Отправи ли да да беше помогнал това да ги изкараме. Да, не знам за какво ме помогна, уши капитан. Много буко те чувам. А, да. Сега би трябвало да съм. Мале, какво става, медиция е? А ти звънна ли фактически на медиците? Не съм им звънна, преди им заобщне. Кай же пролни да звънна. Е, е, какво става тука, бе? Един удар е и чакай, ето или не. Ай, сега се трябва мълчи, че не разваляме рупия. Здравейте, доктор. Младежа припадна от гладкото. Проверихте ли го тук? Моля? Проверихте ли го за пустата? Ами не, не. Не за ти има. Говори за добре малко. Да, да, ама съм много зле. Благодаря ви, лекар. Тъй като бърнал сигнали по бързата процедура действия, как се казвате? Симеон Георгиев съм. Искате ли лична карта? Симеон Георгиев, така ли? Да. Не, само 200 долара на тази. Да, да, е сега ще ви плата. Благодаря. Мале... Аз и до страна да ги дадете, не.
И вам се казва. Много ви благодаря. И аз лекаря, мерси. Благодаря. Ай, колко бързо ме оправи доктора, много съм благодарен. Правилно, мало глюкоза ти е бил и се оправил, няма никакъв проблем. Да. Въпросът ти внимай, ясно. Сега има ли за... Да, имам. Аз ще сигнал от приятел на Дети Кметико. Да, най-сигнал. Добре. Да, от Горгиев. Благодаря ми, Дик, че ми помогна. Мале. Толко чупи. Пълна лудница, той град не сга. Да, пълна лудница. Мога да повярвам. И трябва да се пазим между други. Толпа за зелената кола, колко би стала знае. Как е му? Нотариус ли бях? Той не ме чува. Той е нещо. Чуваме се. А вие нотариус ли бях? Да. А чудим се, една кола на двама човека може ли да се купи или? Не, само един може да е собственик. Защото ние би трябвало да срещнем смета да уредим някои неща, ама за сега мислихме да купим една кола на правителство на ниво и да я караме и двамата. Не, то по принцип може да стане и стига да е човека, който притежава автомобила, да издаде потвърдително. То полицай, то някакъв инспектор. Другия господин, че има правото да управлява МПС-то. Мисля, да може ли да я карва от гаража, докато другия го няма? Примерно. Не, няма да може. Да. Добре. А кмета случайно да знаете тук ли е този тяг? Нямам никакво става, аз дори и аз не го познавам. Голям бум, тя има някакви престрелки на полицията и направо не знам. Добре, благодаря ви много, Марин. Нямате проблем. Благодаря много, шериф. Няма проблем. И на вас, приятен ден. Благодаря. Ай, те навсякъде има хора, бе, хора, какво става? Кара, имахме един пистолет, може да си вземе много бързо кола, ама. Да. А той, нали го усети, че е някакъв генерал? Не генерал ми... главен полицай. Той е нотариус. Аз ти предлагам да отидем да вземем една кола. А кола ще почваме работа. Трябва да идем за преувлечен. И да вземем служебен кола. Как да кажа? Автомобил. Да. Аз според мен от полицията трябва да го наемат този служебен автомобил. От полицията? Ами да, защото да бъде с буркани и със светлини, деца вика. Не бе, нали сме миньори. А, да, но... но реално... Да не си ми уша обкарва. Не гледам и култа няма. А за книжките... То полицай, що не го питахме за книжките? Какво да го питам? Ми откъде ми дадат книжка? Трябва да идиш да се изкараш. Тук законите за други. Аз нали имам те. Ай поработим 2-3 часа да видим как да изкарват нормалните хора, как да изкарват пари.
ти си викнал там, по сълзото, на държавна изгръща. Бива ли такова не изгръщава? Ами така, е, винаги, винаги искам... Ти си Република България, нали? Я ги изгръщава. Качвам се Поршето. Да види ля генерала как кара. Вие побирате ли се Ливия тес, тясничко? Добре, добре. Защото знам, че харесвате джипове за това. Айде, спираме. Хора, не съм си вярвал, че с Бойко... Гибъл е, гибъл е, ма. Генерала, знаеш, без на моите колки. Това е много добре. Боба, не запреснете за генерала. Едно време, лагер ли колички сме карали? Разбирам. А мислите ли за хората... Колко да разбира? Или те са ви винаги били приоритет? Хората винаги са ми били приоритет. Нали ако ви няма хората, кой да ми каже за плата? Да, да. Тук... Мисля, че... Не. Забавля, внимавайте, че се лъзга. Малко по-късно е глума. Ще повторите ли, че... Малко се пукъл на зума, али качай мъжа. Качай вика, че... Тук ли сме? А, не сме спукали зума. А те е спукали. Здравейте на всички хора, как сте? Виждам, не спите като мен, като цяло аз повече харесвам нощта. Затова предпочитам ми вечер, защото много би се събрал през деня. А тук има някакви механици. Че на кой е тая кола? Сега, гладен ли? Ял ли? Да, да, добре съм. Вода, вода има ли вода? Имам вода, да, да. Колко вода е? 46 години. 46 води? И 45... А, я чакайте, чакайте само да видя нещо. Не там, де ти показват колко... Да, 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 обърках се, обърках. Няма да занаучи. Ще хапна един сандвич и... А как да видя колко съм гладен? Е там дето си... Колко си гладен? Да, да, да. И дали се нуждава от храна? Не, не, нямам вода, мисля, че чакай да проверя. Явя тук да се дойде, че те имаме хора. Мали, ние къде ще ходим на работа с... генерала. Арива, какво сте?
Айде да ходим да поработим малко. Моля, в живота винаги съм работил само някакви яки работи. Къде заминава? Амазон. Какво става? Ало? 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 Ало, чуваме ли си? Да, да. Аз съм на униформите. Да, да, аз се чувам. Да, трябва да говори. Говорим за Кадзо, надежда. Чекай, възмънна. С кое, с кое? Пак не чу. Кое беше това, бе, да? Кое беше това, бе, да? А, да, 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 да. Окей. А, добре, що тази е пикапа. Добре, добре. Той се пукна на гума. Добре, добре. Чакай, че той това пикапа трябваше да взима. Хора, ширвайте стрима, да съберем повече хора и да си говорим. А, момчето трябва да махна колана. Не ми излиза за планета. Нещо не мога запаметявам, не знам. Генерале, телефон. Да. Чуваме ли се? Аз те чакам на паркинга. Чуваме ли се? Не, не, чакам те на служебния гараж, на работното място, дето взех на униформите. Там ма тяга, там идвам. А, добре, добре. Да те проверя само. Али там ти казах? Извиняй, просто...
Добре, добре, чакам те. Много вали за това. Той ми каза да не изкарвам служебен автомобил. Че не го видим той къде се загуби. А, ето го. Ние пеша ли ще ходим? То камион ти ли си го изкарал? Генерале, чуваме ли се? Не трябва да го умрем на камиона, ще вземе да изпишем. Мале, докъде стигнахме? Да пре... А трябва да пим, дори от дняна, да пим... Какви пари тук е литъра? А? Какви пари е литъра тук? Изобщо не знам какви пари е литъра. Ами... Ти настройваш навигацията ли? Да. Ах, къде да идваме? Ами къде е работното място? Работното място е в колата. Да, да, ама... А парите после след курса ли, ли ги вземаме, или? Да продадем дизго и тогава. Сега отиваме да камена да гарира. Да натваря. Кажи какъв е работният процес, за да знам аз да се подготвя. Какво трябва да се бачка? Ще кажа. Той ще види. Трябва да видим къде има бензин там ги е, защото иначе ще имаме проблеми. Проблеми ли е? Проблеми. Да, да, не, няма да е удобно да закъсваме за горило. Там откъде го взех камиона, има ли е? То не избрах да ги зареда. Я ще му имам глад. Дано да има късмет. Много гадно. А магазина за колите знаеш ли къде е утре да отидем да го видим? Направо не. След поработи. Благодаря за скъсата, приятел. Това означава само на че ви харесва. Бензостанцията дърка. Не карам аз. Бойко карам. Бензостанция... Не, не, не. Имаме само 37%, ама да е. Не е на добре тази работа. Аз не виждам и на мапа бензиностанция на близко. Те не са на мапа, това е проблема. Ами ако срещнем някой, ще трябва да спрем го питаме между другото. Ай га, ето е бензиностанция. А бензиностанция? Не, не виждам. Има... Аз ще оглеждам, аз оглеждам да знаеш за, за бензиностанция. Те на някой да го взима.
реально, я трябва да продължа. Ако мога да падна 2-3 диаманта, ще я подбиляда. Аз обаче се опъна така в камиона лекичко, че се поизморих. Гледаме до тук. Няма, няма. Ей, бе, бе. Без дистанция в картонка. А, да. Добре съм, много добър сега. Все пак сте, вие сте врял и кипял. Е, ти колко долара ти знае, бе? Я зареди. За колко ще зареди? Само кажи. Зарежда. Аз я взема над туби. Ами, защо? Аз си пахам, а гледам, че сложих на гърба, не знам и аз. А ти си издел и всичко ли? Я виж, копчинката на телефона F2 и виж, това бензин е на гърба си или не? Ще изсвърлям. Не ми се мъкне просто. Сега сме по друго. Нищо не си ги палма. Налеяме. А... Камиона. Да, да. Дай ми хубата. Дай ми. Да, да, е сега. Пити, че... Добре, бе, какво стана, бе, майна? Аз между другото съм 100% сигурен, че сипах. Не знам, що не отчита в камиона, сигурно трябва... Качи се в камиона да видиш дали си. Е, сега. Колко процента от бъде? 32. 32% очи. Даже нищо не е. Дай го камиона малко по-близо до уклон. Ча махна кола. Фу, защо ми кажеш? Аз трябва да стигва пари, бе. Аз ти помня, да? О, да, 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 аз просто остана без пари след последното плащане. Няма да ми пите, бе. Не, не, аз просто на медика бях забрал, че му дадох 200 долара. И остана без пари. Резервара, да. Да. Ще отидем да изтегва по-късно след работа.
Трябва да минем през магазин, да се изварилим. Ти е разбрали къде да гледаш, бе? Дали си гладен, жаден? Не, не. Е, на екрана отпред ти е, брат. Ами има, това ето, 90-56. И една водичка. Да, имам 90-56. На куфът. Това. А на... То до 100 ли е? F2. То до 100 ли е това? Да, F2 на F2. Да, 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 тук съм. На сни F2. Да, бе, да, бе, тук съм. Какво има там? Ами всичко имам, бе. Имам сандвичи, домати, студен чай, кончки. А? Ама мисълта ми е, че горе в дясно се гледа колко си гладен, нали? Георгиев, да спали, бе? Не, не, тук съм, тук съм. Е, вената си. Да, бе, тук съм, тук съм. Е, тук си, кажи, какво има там? Ми имам чипсове, имам коли, имам работи. А, бе, вода, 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 имам. Мляко имам, не вода, нямам вода. Ако искаш, мини през магазина, си взема. Питам да пет пъти какво има там и ти тук съм. Аз знам ти си там. Ами даде, даде. Аз даде, даде, имам пет пъти. Като малом ми ти, бро. Извинявай ги, нарай. Вие там в това лото си са побъркали. Дай края. Ами климата, климата тук е въпрос. Не, избрах бе най-малката бензинстанция. Ти обаче запечата България, е се си тук, а? Кого е? Децата ли България и тук са? Ние пак имаме 30%, бе. Глъзба на нас. Нямам идея, майде, камиона не знам. Да не е спорбит резервуар. Това е друга бензинстанция. Она ми е 50 долара, ние пак имаме 30%. Една го привича, бе. Да опитам да вкарам от тук. Я докато сипеш, аз ще почина една минута. Всъщност ще отида да пикая. Да знаеш, е тук слизам да пикая. Да знаеш, е тук слизам да пикая. Оба, чужи.
Тук съм вече. Тук съм вече, чуваме ли се? Генерале, чуваме ли се? Да. Къде се? Ето тази, що, бензин, не може да налезе. Спреш тук. Ела насам, ако искаш. Тая туба, какво? Не може да си пиша. Не мога, не си пиша. Чакай. Идей го чакай. Качвай го към няма, ти. Качвам се. Може би, като сме двама, не дава да заредим. Едва ли? На другата бе, там да ги изпрем и да... Чутка, не се камиона, по принцип. Там отстрани, да трябва за камиона за това. Не изгуба тази работа. Не изгуба. Много работа. Тога на магистралата няма никъде, никъде няма гориво. Е, думата е пълна, не може да заредим камиона. На го придите това, питам аз, на го придите това. Някой, ако знае от чата, пишете и ще не си може да заредим тубата. Сигурно никой нищо не пише. Път гората, път. Я ви останем без камион. Трагон за друг камион. Това може ли да бъде там? Май не. Първо, аз си гладен, че се поставите, че те имам пред вас просто набързо. Съм останал само с сладко гори. Дори че ще ставам се добра. И я не алде, оти си на пазара. Не знам колко е. Те я не знам, пава, младе. Как кажа някой вид? Не, просто отворих.